аз си представям дейността в Общинския съвет малко по-диалогична. Изглежда отстрани за повечето хора, те смятат, че нали, се дебатират, решават се казусите, излагат се гледни точки и се намира най-доброто решение, но често в този тип институции не се получава точно така. Повечето хора не гледат заседанията на Общинския съвет, но примерно и в парламента ще забелязва, че нещо се внася, някакви хора се казват някакви неща, често обидни квалификации, но диалог от сорта на диалог по същество, дали дадено нещо не може да бъде направено по друг начин, или има по-добра идея, или пък всъщност нещо може да бъде коригирано спрямо и вижданията на голяма част от общинските съветници, да речем, или не само, и на гражданите като предложения. Не се случва точно, понеже индустриалната зона ми е доста важна. Аз също зададох няколко въпроса там. И първо ще започна от там, че всеки, който тръгва да се занимава с политическа и обществена дейност, той трябва да има нещо, което лично много да го мотивира, освен, нали, общественото благо, и нещо допълнително те мотивира. Видял си проблем, който другите не виждат, или искаш да промениш баланса на как се изразходват бюджетни средства, или си намерил проблем, който с твое предложение искаш да решиш. И единият от мотивите, много силните мотиви да се занимавам с обществена дейност и с политическа дейност е, че пред очите ми аз виждам как и видях до момента, сега съм на 37 години, магистрала Хемус няма я по нашия край. Да. АЕЦ Белене Нямако. Неосъществен. Мост само на Дунава само в мечтите ни. Няколко бяха големите и важни проекти, които могат да раздвижат настоящата ситуация. Изредих по-важните от които. Така. И всъщност моята лична кауза, това, което аз искам да видя за нашата община, и това, което ще се боря, независимо като опозиция, като част от управляващи, да отворим скоба, в момента като опозиция, да. Е този проект да се осъществи. Да има най-накрая за тия 30 години период назад, в който повече се разрушаваше, отколкото се градеше, да има и нещо сериозно, съществено, тежко, важно, икономически важно за общината, което да се случи. Постоянно ще подаваме сигнали, ще отидем в индустриалната зона, сега след като мине разчистването, да видим как текат строителите. Днес като общински съветници имаме това право и възможност, което ще направим няколко кадари оттам даже. Ще ги направим, ще изискваме документи, ще питаме и ще сигнализираме в крайна сметка и до национални институции, ако нещата не се случват, защото, ако трябва да бъдем честни, няма причина, поради която след тази година, в която гласувахме и кредит за индустриалната зона, няма причина, поради която тя да не се реализира, осъществи и да започне дейност. Според мен. Здравейте отново, вие сте с локална тема, подкаста на град Свищов. Днес наш гост е Йордан Нейков, но преди това нека да ви помоля да лайкнете нашата страница във Facebook, да ни последвате в YouTube, като натиснете палеца или камбанката, което ще ви помогне да преборим заедно алгоритъма на YouTube, за да може да ви излезат нашите видеа веднага, щом ги пуснем. Здравей, Данчо, благодаря, че прие нашата покана. Много благодаря за поканата съответно и ще използвам първите си думи да ви поздравя за идеята, за инициативата и смятам, че е полезна за града и общината. Благодаря. Така и с тази идея сме го направили, за да има още едно място, на което може да споделяме идеи, теми да коментираме и въобще да се случва нещо хубаво.
Ние с теб се познаваме отдавна. Имах удоволствието да ми преподаваш в академията, когато беше преподавател там. Съответно, сега пък сме колеги в Общинския съвет. Ти си от групата на БСП. Имаме доста, да. Общо продължаваме с годините, да. Дано така и да бъде за бъдеще. Днес ще говорим на различни теми, които така засягат обществото на Свищов, на България и съответно да чуем и твоето мнение. Стараем се с колегата Радослав Иванов да говорим с различни хора, които имат афинитет към част от темите. Ти си, поне за мен, един от хората, които така са дейни в Общинския съвет, задават различни въпроси, на част от тях се отговарят, на други чакай се още отговор. На повечето. На повечето, добре. Ще следим, нали, може би пък на някои от по-интересните, като се отговорят, може да дойдеш да ги коментираме тук. Съответно, може да ги покажем на повече хора. Чак толкова късно във времето ли ще ме поканите пак? Добре, приемам. Ще се постараем да е по-редовно, пък да видим наистина. Добре, да почнем с нещо в така по-близкото минало, ако може така да се каже. Аз предния път коментирах малко с Калян Петков, беше ни на гости тук. Гласувахме бюджета на община Свищов за 2025. Какво ти е мнението от гледна точка на целите, които са заложени? Ние знаем, че голяма част от него е по проекти финансирането целево. Не можем да криваме така жаргонно да го кажем много. Малка част от него е за капиталови разходи, които ние може да кажем да разполагаме малко по-свободно, както може би ще се наложи след като разбрахме за болницата, че имаме там проблем с скенера, ако не се лъжа беше. Какво ти е мнението? Максимално обективният отговор според мен, първо трябва да, може би, 2-3 неща да кажа още. Разбира се. Да се представя Йордан Никсън, за тези, които не ме познават все пак. 8 години бях преподавател в Стопанска академия. Сега съм първи мандат общински съветник от групата на БСП. Семеен с 2 дъщери. И като първи мандат общински съветник, нали, нямам опита на много колеги, които са в Общинския съвет и да мога да правя препратки толкова назад във времето с различни събития, които се случвали в общината. Но от последните бюджети и дори сравнен с миналогодишния, считам, че бюджета, който е за тази година, е по-балансиран от гледна точка на това, че се обръща малко повече внимание и на селата в община Свищов. Ще се направят не във всички, за жалост, процесът е дълъг във времето, но в немалка част от селата ще има асфалтиране на улици, ще има заделени средства и за водопроводна мрежа, както довеждащи, така и шахти, така и в някои населени места и вътре в самите населени места, като са локализирани съответно и най-наболелите проблеми. Точно така, да. Така че от тази гледна точка считам, че бюджетът е добър. Но според мен един добър бюджет не е бюджета, който сме гласували. Това е едно пожелание, което сме направили за община Свищов. Това са засвидетелствани намерения, които ние в декември месец ще видим всъщност дали ще се осъществят. Когато направихме поредния отчет, нали, той всяка година прави отчитане на бюджета, да, така че... Аз си го представям отчета по малко по-различен начин, ще депозирам. Мен ми се иска и в самия общински съвет да ни се отговорят на някои конкретни въпроси. Аз си представям дейността в Общинския съвет малко по-диалогична. Изглежда отстрани за повечето хора, те смятат, че нали, се дебатират, решават се казусите, излагат се гледни точки така и се намира най-доброто решение, но често в този тип институции не се получава точно така и повечето хора не гледат заседанията на Общинския съвет, но примерно и в парламента ще забелязва, че нещо се внася, някакви хора се казват някакви неща, често обидни квалификации, но диалог от сорта на диалог по същество, дали дадено нещо не може да бъде направено по друг начин или има по-добра идея, или пък всъщност нещо може да бъде коригирано спрямо и вижданията на голяма част от общинските съветници, да речем, или не само, и на гражданите като предложения. Не се случва точно така.
Не мога да кажа, че диалога е нула, но си пожелавам повече диалог в винаги може повече. Съвет. Да. Добре, хубав анализ. Малко по-интересен въпрос, може би. Знаем, вече гласувахме няколко пъти, може би над 10 за... Това вече не е нов проект, не може да го наричам така, индустриалния парк, новата индустриална зона, която община Свищов строи, в момента се разчиства дори. Какво ти е мнението за тази зона? Как го виждаш за в бъдеще? Ще се осъществи ли? Наистина има много слухове и коментари в социалните мрежи, че това е един проект, който само да се вземат парите, други пък много разчитат на него и надежда, което е разбираемо на фона на икономическото състояние на общината. Голяма част от хората вярват в това нещо, че ще бъде спасението. Какво е твоето мнение? Как го виждаш отвътре? Подкастите, предполагам, задават формата да се отговаря малко по-подробно, за разлика от другите тип интервюта, където всичко е в 2 изречения да кажеш. Може да разсъждаваме. Искам малко, понеже индустриалната зона ми е доста важна. Аз също зададох няколко въпроса там. И първо ще започна от там, че всеки, който тръгва да се занимава с политическа и обществена дейност, той трябва да има нещо, което лично много да го мотивира, освен общественото благо, и нещо допълнително те мотивира. Видял си проблем, който другите не виждат, или искаш да промениш баланса на как се изразходват бюджетни средства, или си намерил проблем, който с твое предложение искаш да решиш. И единият от мотивите, много силните мотиви да се занимавам с обществена дейност и с политическа дейност е, че пред очите ми аз виждам как и видях до момента, сега съм на 37 години, магистрала Хемус няма я по нашия край. Да. АЕЦ Белене неосъществен. Мост само на Дунава само в мечтите ни. Няколко бяха големите и важни проекти, които могат да раздвижат настоящата ситуация. Изредих по-важните от които. Така. И всъщност моята лична кауза, това, което аз искам да видя за нашата община и това, което ще се боря, независимо като опозиция, като част от управляващи, да отворим скоба, в момента като опозиция, е този проект да се осъществи. Да има най-накрая за тия 30 години период назад, в който повече се разрушаваше, отколкото се градеше, да има и нещо сериозно, съществено, тежко, важно, икономически важно за общината, което да се случи. Постоянно ще подаваме сигнали, ще отидем в индустриалната зона, сега след като мине разчистването, да видим как текат строителните. Днес като общински съветници имаме това право и възможност, което ще направим няколко кадари оттам даже. Ще ги направим, ще изискваме документи, ще питаме и ще сигнализираме в крайна сметка и до национални институции, ако нещата не се случват, защото, ако трябва да бъдем честни, няма причина, поради която след тази година, в която гласувахме и кредит за индустриалната зона, няма причина, поради която тя да не се реализира, осъществи и да започне дейност, според мен. Според мен също. Аз също зададох няколко въпроса към кмета за това какво е бъдещето на индустриалната зона, какво може да очакваме като партньори вътре, които каква дейност ще развиват. Част от отговорите така бяха добре организирани и отговорени, друга може би по-завуалирани, но ще продължаваме да питаме, както казах. Не е работата. В крайна сметка, да. Добре. Изкачваме се малко на юг в града. Предстои така строеж на ритейл парк, нещо модерно и ново за България така в близките години. Все повече изниква такива. Ето, че и в нашия град има. Какво ти е мнението? Някои хора казват, че това ще застраши част от бизнеса в града, други го посрещат естествено с радост, защото все пак, доколкото видях официално, понеже
ние не получаваме някаква официална информация. Това е частен проект. Реално те не са подчинени на нас, общинските съветници. Ние не можем. В крайна сметка взехме и някои решения, свързани с за него. Сертификата, нали, който да бъде. И не само и терен имаше. Отпуснахме, точно така, правилно го споменаваш. Има принос, да. Да не се осъществи, нали? Това е същото въпрос. Въпросът е как го виждаш ти? В плюс ли ще бъде или в ущърб на общината? Сега, всяко нещо в живота има две страни. За едни ще бъде полезно, за други ще бъде негативно. Всички решения, и това е трудното в политиката, че всяко решение, което предлагаш или гласуваш или отхвърляш, независимо дали се предложи или отхвърляш, то има реални последици за хората. Няма решения, в които всички да са щастливи, да я помогнат на всички, нали, с много малки изключения, но това са малко на брой. И вълка си, тягното цяло. Трудно е, но гледа се добавената стойност за болшинството хора. В крайна сметка ще има нещо ново. Хората постоянно 20 години назад аз чувам, нищо не се случва в този град. Хайде, направете нещо. Че последните години се случва. И когато нещо се прави, после защо се прави. Има го и този момент, но ако трябва да бъда честен, конкуренцията е полезна. Ще има по-голям избор, това ще окаже положително влияние върху цените или по-скоро тяхното задържане, а не ръст, ще се генерират работни места и ако трябва да бъдем честни, от средата млади хора сме, виждаме как много често и самите ние и наши познати, като отидат някъде, ходят до такива ритейл паркове, казвате, при нас няма, аз сега ще отида, няма да цитирам марки, ще отида в този магазин, ще отида в този магазин, в Свищов нямало нищо, Втора голяма марка ще дойде на пазара. Точно така, за мен е положително. И за мен също, нали да кажа. И аз даже те вече пуснаха и обява за напочва да набират служители, така че явно, че ще го има, което е добре. И в крайна сметка около 50 работни места са си 50 работни места. 100% и най-малкото, сега доколко съм чул пак, понеже нямаме официална информация за всяко едно наше питане, идеята е просто тази част на Северна Централна България да бъде така окрупнена в Свищов, нали, от Левски, Полски Тръмбеш, Поликраище и там всички по-големи населени места. Павликени също. Добре, да минем малко на по-национални теми. Видяхме, че вие от групата на БСП се включихте към един протест, ако не се лъжа, организиран от Възраждане, или е съобщо. Сега ти може би ще дадеш повече информация. Абсолютно. Против еврото. Така ще ми е интересно да ти чуя, нали, мнението по въпроса, защото сега в момента това е може би най-така темата, която е тренд, ако може така да се изразим жаргонно. Всеки я използва за дъвка, колко ти така жаргонно пак да се израза, но наистина някой път просто говорят те колкото... Отваряш тема, която наистина обичам, ако трябва да бъда честен. Супер. И искам тук, ако може да отделим малко повече време. Разбира се. На нея и малко предистория. Аз виждам нещата по малко по-различен начин и според мен в общественото пространство се наслагва едно мнение и се канализират едни мнения, които не винаги кореспондират с реалността. И ще кажа 2-3 неща, които на мен ми правят впечатление. Първо, протестът е надпартиен, подкрепен е от много организации, подкрепен е от членове на БСП, подкрепен е от цели структури, защото индивидуално и ти можеш да подкрепиш нещо, нищо, че членуваш в някаква партия, в крайна сметка в демократично общество можеш да направиш, което считаш, че е редно, стига да е в рамките на закона. Естествено. И така, че доста членове на БСП подкрепят, а и някои структури, съответно сега, в Свищов цялата структура. Прекъсвам, на БСП имаш предвид на национално ниво или от местната структура? И от различни структури в страната членове на БСП подкрепят този протест. Официално на национално равнище не е, но отделни членове и хора и цели структури, например, ние излязохме с декларация, но че подкрепяме протестни действия, но отваряме една скоба.
Първо искам да разграничим, има два типа хора, според мен. По отношение на, както ти хубаво каза, против еврото. Според мен, двата типа хора са тези, които са наистина против еврото. Тоест, не сега, не утре, не след 10 години, не след 50 години, никога. Ние сме против еврото. Имам предвид този тип хора. Хората без аргументи. Така? И има още един тип хора, които казват, ние не сме против еврото, ние считаме, че сега не е момента, в който нашата страна е готова или е полезно за нея това нещо да се случи. Това са два отделни типа хора, които и двата типа препознават този протест в момента. Аз съм от втория тип. Това щях да попитам ти. Точно така. Аз не съм генерално против еврото, защото просто има икономически, аз съм и доктор по икономика. Това беше да го кажем. Да, и двамата изпуснахме. Да, има ползи от еврото, няма да ги крием и не и това идеята. Идеята е, че според нас или хората, които подкрепят този протест, е, че България и момента, в който се намира Европа, ако искаш, света, не е правилният момент. Добре. Бърза скоба, че ни уточнихме. Значи протестът в Свищов е организиран съвместно. Подкрепен. Да, добре. Може би Възраждане го правят, но вие го подкрепяте. Излизате заедно. Мисля, че... в Свищов конкретно. Да, конкретно за Свищов само говорим. Да. Добре. Много добре го каза, че България според теб не е готова в момента да приеме, но ти не си против еврото като цяло. Аз си помня, че все пак и ти преподаваше в катедра, която ядрото беше за Европа. Това, между другото, много интересни... И аз също съм за Европа. Точно така. Много хубави дебати, поне аз съм бил свидетел, които се организирал на ниво. Даже наскоро със съпругата ми, която също си е преподавал, коментираше, че сте организирали нещо подобно и тя е била за Европа и там много интересно е станало. Въпрос тогава, казваш, че не сме готови. Поне официално това, което ни представиха от Европейския съюз, от Европейската комисия и съответно нашите управляващи в момента на национално ниво, че ние сме готови. Нали сега, то малко на кой да вярваме, нали, дали сме готови наистина или не. Според теб ти като икономист и със сигурност повече специалист от мен по европейските въпроси, дали не сме готови? Ще отговоря на този въпрос последния начин. Минаха изборите и по време на самите избори и малко след тях в процеса на сформиране на правителство. На ти ли си говорим? Да, разбира се. В процеса на сформиране на правителство, не знам дали ще си спомниш, цялата мантра, целите избори минаха под последните, съсипаха бюджетите, съсипаха финансите на страната, 18 милиарда дупка. Всичко е много зле, как ще се справим, бюджета няма да издържи, не може да поемаме допълнителни... Негативизъм голям беше, да, наистина. 18 милиарда дупка не е негативизъм голям. Негативизъм голям е тук, направиха някакви неща, 18, да излезеш да кажеш, да си бил министър, да си бил част от правителство, да си бил министър-председател и да излезеш да кажеш, има 18 милиарда дупка, ние сме с 8, 9, 10, 11% бюджетен дефицит и Теменушка Петкова обикаляше четвъртък, петък, говореше, не знам как ще се оправим, много е лошо, те съсипаха държавата, сега тук какво ще направим и в понеделник, един уикенд, петъка беше 18 милиарда дупка, мина един уикенд и изведнъж се появи, никой не разбра как някаква идея, дали пък да ни поискаме един конвергентен доклад, забележи, извънреден, който не е на известен период от време. Тези конвергентни доклади се правят от институциите в Европейска централна банка. Да, имаме право и да ги искаме. Имаме право, но 18 милиарда дупка в петък и във вторник искаш конвергентен доклад, че отговаряш на критериите за въвеждане на евро, ми се струва или лъжа, или намеса, или нещо гнило. Добре, и само да те допълня, наред с всичко това, което вървеше след изборите, наистина, тази пропаганда, че тези предходните нищо не са направили, че голямата дупка от бюджета и така нататък. И аз понеже се притеснявам за държавните финанси и с 18 милиарда дупка ми е много странно Европейския съюз, как видя, че
по-скоро Европейска централна банка и Европейската комисия, как видяха, че сме готови. Съответно, това самия факт, че получихме този доклад, че сме готови, означава. Ние вече знаем, че някой лъже. Или лъжат родните ни политици за 18 милиарда дупка, или лъжат европейските институции. Оставям на зрителите да решат. Значи, допълвам, че с мантрата, че за голямата дупка от към бюджет и всичко дефицитите, вървеше и това, че въпреки всичко, те ще се борят, за да влезем в еврозоната, а след това, каквото Сабия покаже. Поне аз така виждах новините, мейти, изказванията на дежурните лидери на партии, които говориха, защото това се търбеше, включително и тези на ДПС-тата, защото те са две. Може би да добавя тук нещо би било интересно според мен, и в крайна сметка нашата подкрепа за протестните действия е не толкова анти и против, а до толкова, че в тази стресова, странна среда, в която се намира държавата в момента, в политически план толкова пъти избори, всеки говори някакви неща, партиите си обръщат мненията за 24 часа и 18 милиарда дупка, пък не знам си какво. И това всичкото получи един много голям негативизъм, се генерира в обществото, и ние виждахме с предложението на президента за провеждане на референдум като инструмент, с който да се изчисти всичко това и да влезе в някакъв коловоз. Ако хората кажат, да, усещаме го, че сега е момента, окей, или не, виждаме проблеми, считаме, че не сме готови, страхуваме се, кой каквото, всеки има някакви подбуди, когато отиде на един референдум да постави... Не намираш ли за странно, че те прекъсвам, не намираш ли за странно, че при положение, че наистина в последните 2 години се говореше, че с крайна сметка приближаваме момента за еврото, все пак то трябваше за първи път през 2012 или 2013 да влезем, ако трябва да си спомняме точно графика, който е след подписването от 2007 на договора ни за присъединяване. Нямаше такъв стриктен график. Не стриктен, не, но приблизителен. То при нас нещо стриктно не знам дали може да има. Да, но приблизителен тогава се говореше. Явно, че после не покривахме, наистина може би нещо не ни разрешиха да влезем. От 2 години се говореше, че наистина наближава момент. Малко странно беше, поне за мен, в така извънредно да се покаже по телевизията, президента не, че няма това право, така извънредно да каже, ще правим референдум точно сега, при положение, че говорим, че след 6 месеца ще го приемаме. Малко ми изглежда като да вкараш една пръчка в спиците на едно колело. Не знам, отстрани. Така, както ти казваш, изведнъж от петък за понеделник сме бам с доклад, който е положителен, така пък изведнъж президента вади от джоба жокера и ще правим референдум. По-скоро ми изглеждаше много така политически този ход неговия. И от край време показва такива... Да, естествено, като анализ питам. На мен пък ми изглеждаше политически хода да искат извънреден конвергентен доклад. Що ни изчакахме регулярния 26-та. Там са се политически. При тях. Значи политически срещу политически. Това е реалността. И другото нещо, което го зададох и на предния ни гост, господин Петков, какво ти е мнението? Тук ще ядосам част от тези хора, които ни гледат. Извинявам се предварително, но заслужава се да се така да просъждавам на темата. Аз винаги съм твърдал, че когато ходим на избори, сега тук малко правя леко отклонение, тези, които гласуват, трябва да имат ценз. Не всички подкрепят това, всеки има право на демократичен избор. Даже господин Петков спомена нещо много интересно като изказване, че демокрацията е да дадеш право на глупака да се определи като глупак. Нали, не обиждам никой, това е просто като израз. Да. Обаче аз не съм съгласен с това. Било то при избори или при референдум или въобще при каквото и да е било, за мен човек, който взема някакво решение, което под някаква форма ще засегне и други хора, защото все пак ние сме в една лодка. Аз така виждам нещата. Не може да искаме от всички да изказват мнение по всички теми. По простата причина, че не всички са експерти или, айде не говорим за експерти, но имат нужното познание по дадената тема. Защото сме били свидетели как то макар, че там има 2 мнения, но според мен преобладава това в Англия. Говоря за когато направиха референдум да напуснат Европейския съюз. По-възрастни са много доволни,
но младежите, които не излязоха да гласуват, което беше и статистически доказано в Англия след референдума, до ден днешен съжаляват и те вече са зрели, взимат важни неща за тяхното общество, решения. Какво ти е мнението по този въпрос? Сега, дълго дъвкана тема е това. Въпросът е, че живеем в 21 век в демократично общество, в страна, като страна членка на Европейския съюз. Искам да видя как ще се прокара отнемането на права на хора. Защото за да въведеш този ценз, който средно образование ли ще е, висше образование ли ще е. Поне основно да е. Основно ли ще е, нали, то ще почне дебат, кой ценз точно да така. бъде. Също ще трябва да има дебат. Точно. И в крайна сметка това ще ограничи правата на някои групи хора. Любопитно ми е да присъствам на такъв дебат в една комисия или в Народното събрание като гост. Нали знаеш, че те прекъсвам, ако не искаш нещо да се реши в тази държава, правиш комисия в Народното събрание. Това е като шега, нали? Да, разбирам. Напълно. И се понатрупаха някои въпроси, някои хора дори поставят и въпроса дали пък да няма Велико народно събрание, дали пък... Не един път слага на маста този въпрос, точно така. Абсолютно. Аз сега, понеже сме в еврото и мога да хвърля така една малка бомба и аз... понеже се срещам и с много хора, започват да се надигат и предложения от сорта на дали пък да не се запише правото на плащане в кеш. Защото някои хора считат, че и това е застрашено в някаква точка във времето. Примерно, хипотетично говорим. Утре влизаме в еврозоната, малко по-късно имаме дигитално евро, което върви ръка за ръка с... парите в брой. Пък един ден може да остане и само то. Не е изключено пример за това, даже бих, нали, тук подкрепям в случая твоите притеснения. Китай е много така добър пример за това нещо. Те, въпреки че са страна, която е много интересна за наблюдаване от гледна точка на хем комунизъм се говори, че е някакъв модерен, хем пък твърде дигитализирани и доста модерни. Сложна страна определено. Да, факт е, че те навсякъде плащат с телефоните си. Най-малкото вече. Да, от една страна това е лесно проследяемо и контролирано. От друга страна, удобно. Винаги ще има две мнения. Абсолютно. Факт е, че в България се говори, мисля, че в последните от 21-а насам поне един път ограничихме плащането в кеш като тавана, да. Така че никога не е изключено да стане нещо така. Един ден тавана може да е 0. Това би било интересно като казус и със сигурно ще бъде обсъждано. Пък да видим. Добре, малко провокативен въпрос те задавам. Но мъничко само. Добре. Ти спомена поне веднъж, че на местно ниво ние сме от страната на опозицията с теб. Да. Но на национално ниво, поне на този етап, вие сте с управлението на държавата. Много интересен казус като цяло. Не, че не сме го виждали и друг път. Какво ти е мнението там? Как ги виждаш нещата? Въпросът е абсолютно на място, според мен. Не е никак провокативен. Сега няма да скрия, че това е проблем за много от членовете на БСП, защото как стигнахме и до подкрепа на този референдум, до подкрепа на протеста за провеждане на референдум. Всъщност, аз съм с едни такива разбирания, че каквото говориш в една предизборна кампания е хубаво да се опиташ да го материализираш след изборите. И няма да скрия, че дори и за мен беше изненада как се формира това правителство. Нямаше някакви сигнали така във вашата вътрешна структура? Не, дори сигналите по-скоро бяха обратните. Да, което беше, нали, една първа, да го наречем, за мен ще говоря, аз няма да говоря от името на партията ще или поканим председателката. Хубаво е да се покани председателя на регионалния председател на БСП. Но ще говоря за себе си, нали? На мен това ме изненада. Но толкова избори, тръгна мантрата, ще спасяваме държавата, бюджета не е добре, дайте всички трябва да направим някакъв компромис. Аз го чух в интерес на истината и от хората в рамките на кампанията
никой не искаше правителство и всички искаха правителство. Общо взето това беше нагласата в хората. Никой не иска с този, само не с тия, но вижте там направете нещо. Все пак да има нещо. С никой, но вижте там направете нещо и много трудно. Тая трудна ситуация, ето го, че го имаме. Това правителство и то пък взе, че започна се разтропа, затвори дупката от 18 милиарда, пусна извънреден конвергентен доклад. Работно правителство. Да, добре. Как го приеха в нашата община партийните членове на БСП? Така, бяха ли те като те изненадани или пък искаха това да се случи? Смея да твърдя, че смесени. Смесени са чувствата. По-скоро не. Добре. Бях чул, сега няма да конкретизирам семена, така един израз, който в модерни времена живеем, модерна политика трябва да се прави. Може би това е резултат с тази коалиция. В крайна сметка. Сега коалиция... Вече да, не можем да конкретизираме какво е. Коалиции, сглобки, договорки. Всякакви хибридни... Между другото, това ще изиграе много лоша шега на политическата ни класа. Тя в момента, аз все едно пък ние не сме, нали, говоря, тя все едно е нещо откъснато. Много хора вътре в политическите процеси на местно ниво, на национално ниво, според мен, не осъзнават какво кипи в обществото. Обществото е дълбоко разочаровано. Обществото не вярва на официалните власти и институции. Парламента няма рейтинг. Съда е с смесени чувства и обществото по отношение на съдебната система, да ни кажа с негативни. По-скоро негативни. И се продължава с казваме едно, правим друго. Ще дойде момент, аз не напразно подхвърлих Великото народно събрание и за много хора изглежда далеч във времето, но аз не съм сигурен. То за малко ще стане... Беше готово. Да. И те нещата стават бързо. Както е стабилно, сега много хубаво, много стабилно. И изведнъж. Добре. Нещо друго интересно. Вие имате, ако не се лъжа, един министър, двама? Повече. Повече. Но може би по-така ярък е министър на социалното управление, което е. Да. Нещо положително поне за мен, което хай да го пофаля така от десни към леви. Чудесно. Ситуацията с домовете за ужас или как точно беше казано, отвратителна история като цяло. Но похвално, че се заеха наистина и започнаха дом по дом и всичко от източната част на България, говорим за морето насам, да проверя домовете. Има резултати. Редно е, да. И аз се присъединявам към тебе с похвалата. Да, наистина много добре. В крайна сметка трябва да има и ползи от това правителство. Факт. Да, наистина по нещо положително, освен еврото. Добре. Ти спомена, малко ще разширим там темата, че изкараха и нова информация, че в северната част на северна централна, пък и към източна в последствие нямаме магистрала. Реално. Разчитаме много на нея, защото тя е една от артериите, които ще ни позволи да имаме като аргумент към фирми, които ги каним да идват да произвеждат в Северна България. Ние в момента ги каним на 2 несъществуващи магистрали и една въображаема индустриална зона. Реално е така. Много добре го каза. Реално е така. Обаче получихме информация, че в края на месеца би трябвало да отворят нов лот. Поредния, който е така в поредицата. Да. Мисля, че 15 км, ако не се лъжа. Още 15 км. Добре, на 3-4-5 години по 15 км. Все за нашите деца може да като пораснат големи да има магистрала. Ще се радвам. Виждам, че Финансовото министерство затваря с лекота и поздравления, за което такива големи дупки финансови. Пък ако се напънат още малко може и за да... 18 милиона обаче нещо са ти тръгна ми се струва. Милиарда, да, не милион. Трън са ми голям, да. Споменаваш ги няколко пъти. Трън са ми голям, защото не може с хората по този начин да ги баламосваш. Тук имаме 18 милиарда дупка, тук имаме 10. Като ти оттърва, ги плашиш с някакви дупки, като ти оттърва да влизаш в еврозоната, изведнъж всичко си затегнал, всичко ти е добре. Как да вярват?
Според мен това са 18 милиона милиарда. Да. Ще ми са да са по-малко, ама... Да. По-скоро си мисля, че не съществуваше. Естествено, иначе няма как да излезе положителен доклад. Точно така. А по-скоро беше маркетингов похват срещу, ти сам каза, предходните управляващи. Това е управлението на ППДБ с министър-председател Денков и финансов Василев. Според мен... Ние приемаме ли това нещо за нормално? Така да си говорим такива... В България ли? В България да. За мен не е нормално. Всеки хвърля някакви суми, милиарди, наляво надясно. После ти сам казваш и изведнъж идва един доклад, който е положителен, който реално няма как да е положителен, ако имаме такъв дефицит. Което разобличава в лъжа част от българските политици. Това е моето мнение. Наистина. Тук вече... Официално. Официално. Макар, че ние официално нямахме и никакви документи не изкараха, че реално това е така, никакви анализи. То е достатъчно да го кажеш в публичното пространство, като човек заемаш да виж държавен пост. Да, но тук се случват две неща. Първото е, ти го спомена в началото на разговора, че доверието към нашия елит, който е политически елит, е близко до нула. Виж какво се получава, според мен. Говорят ги тия неща, ангро. Виждаме рейтингите на нашите... Пуска да ги от време на време, да. На нашите институции. 65% от хората не гласуват. Може би ще се обединим около мнението, може и не, че наистина някои от обществените институции не се изпълняват задълженията. И сега всички обясняват, че нямало да има допълнителна инфлация, защото държавата ще бъде на място. И се очудват защо хората проявяват недоверие. Именно заради всички предходно неосъществени или меко казано лъжи, хората не вярват и сега, че то може и да е така. Наистина може и държавата да се справи. Но как ще убедиш хората, че е така, преди това? Когато си ги излъгал преди един месец, че държавата е в катастрофално положение? Тук си прав. Последствията, които продължават между другото и до ден днешен с ситуацията с двамата полицаи от Варна и човекът, който почина. Абсолютно. Е поредното доказателство за неглижиране. Това е много микрослучай. Да, Ние говорим тук за най-висши държавни постове. То тръгва отдолу да ти каже и той е може би някакъв огледал ретроспекция на това, което се е случило. Което сега до най-висшите. Но има и друг проблем, който аз го споменах. Мисля, че даже излезе епизода. Поредния, всеки месец правим коментар с Радослав Иванов и там споменавам, че българското общество, ти го спомена преди малко, поне за мен, в миналите поне 2-3 години, така следа малко повече, е станало много лековерно. Може би се изразява малко грубо, но ние почнахме да вярваме на какво ли не в социалните мрежи. Като говорим че днеска някой е починал, то въобще не е така, но някой го е пуснал и ние вярваме без да проверим фактите, до това, че наистина някой политик като каже нещо, ние го приемаме за чиста монета. Ние един път сме били свидетели, че това, което се говори, не се случва. Дори за тези 18 милиарда, ако може да ги включим и тях в това число. Според теб, има ли наистина такъв проблем, че нещо много почнахме да вярваме, като пусне някой нещо, без да проверяваме фактите? Което за мен е голям минус, честно казано. И затова са хубави тия формати, може би, за да се задълбочава не само във Фейсбук пост или... Да. Има тази тенденция, има и друга тенденция. Едното е лековерието, особено като започнат да публикуват генерирани от изкуствен интелект видеа като чиста монета хора, които са се подлъгали, които не са проверили. Ние, като сме били в научните среди, знаем, че всяко нещо се проверява повече от един източник и така нататък и така нататък. Има го този момент, но го има и момента на липсата на каквото и да е доверие. От лековерността до пълна липса на доверие и този процес е двустранен и много сложен. И се преплита в един момент. Да, и сме тук, където сме.
Да. И не сме тръгнали изобщо да обръщаме тенденцията или в правилна посока, според мен. Според мен сме още продължаваме надолу. Особено по начина, по който я подкарахме и тази година на национален план. Нали, няма голяма корекция от миналите. Може би с това само, че вече има някакво правителство и близките месеци не сме ходили на избори. Нали? Но резултатът е долу-горе същия. Да. Добре. Към края на днешния ни епизод, как виждаш бъдещето на Свищов? И на община Свищов като цяло? Аз съм се занимавал и с сценарии, икономически сценарии и в крайна сметка бъдещето зависи от събитията, които ще настъпят и след днешния ден. Ние не можем да предвидим всички, може да се готвим, можем да се постараем да предвидим най-много от тях. Представи си, се отвори 18 милиарда дупка и секнат всякакъв вид плащания към общини. Не дай Боже, нали, ние имаме правителство, което се грижи да не се случи това нещо, но така че зависи какъв сценарий ще поеме Европа, по какъв път ще се случат регионалните конфликти, които, да ги наречем войни, които бушуват в момента и в Европа, и в Близкия изток. Така че не може всичко да кажеш как ще изглежда Свищов след 5 години така лесно. Твоята представа. Ако нещата се случват по реалистичния сценарий, по това, което наистина в общината се предвижда да се случи, ако се направи, ако се изградят още няколко лота на магистралата, които да стигнат до Търново, ако се направи магистралата Русе-Търново, ако индустриалната зона потръгне, определено Свищов го чака по-добро време. Но, както сам забеляза, твърде много акота използва. Така е. Много ми беше приятно да си говорим днес с теб. Запазвам си правото да те каня пак. С най-голямо удоволствие и ще използваме момента да завърша с това, че наистина ви пожелавам успех. Виждам добавена стойност в това нещо и несъмнено ще има полза за града и имаше нужда от едно такова място, къде да се обсъждат различни гледни точки. Благодаря ти много за думите. Аз също благодаря. Стараем се да сме на ниво и ще продължаваме да сме на ниво. Благодаря на вас, че гледахте поредния епизод на Локална тема. Няма да пропусна да ви помоля наистина пак да последвате нашият канал в Facebook, Локална тема го изписвате на български, или в YouTube канала, като кликнете камбанката, за да може да ви известява и съответно палец нагоре, за да може да победим алгоритъма, за да ви излизат видеята винаги на вас, когато ни ги споделим. Благодаря ви и до следващия път.